тежка политическа криза, най-сетне и на нашата граница с Македония вече има спокойствие. Македония има исторически шанс да направи така, че гражданите на Македония се чувстват добре. Пътя към НАТО, към Европейския съюз, към Обединените Балкани минава първо през вътрешна политическа стабилност и разбиране на проблемите и решаване на проблемите от политическия елит. Аз му благодаря, че така, когато се чухме вечерта по време на атаката на парламента в Скопие, той каза един ден, като стана премиер, след Брюксел, първо ще дойда в България. Аз държа и оценявам хората, които държа на хората и оценявам тези, които си държат на думата, така че още веднъж добре дошли. Действително има теми, по които външните министри и екипите работят и ние сме изправени пред два варианта. Дали да продължиме по начина, по който работим от 26 години и да пропуснем огромния шанс, който имат двете държави, Балканите, чрез Берлинския процес, чрез присъединителните фондове, да вървим напред. Аз лично дори термина Западни Балкани не го харесвам и ще направя всичко възможно да разговарям с колегите и в Брюксел и с другите премиери, защото разширението и присъединяването на Балканите не е само север-юг. Жизнено важно е инфраструктурната свързаност чрез ЖП линии, магистрала, Скопие, София. Ще положим много усилия, защото това ще отвори Македония във всички посоки. Искам да подчертая, че направим всичко възможно с приятелска Гърция да продължим да работим заедно, да решим всички проблеми, защото дестабилизацията на Македония означава и дестабилизация на нашите граници. Ние сме за единна Македония, ние сме за нейното членство в НАТО, последствие Европейски съюз. Това, че за Борис Трайковски и президента Желев, хора, които са направили много за нашите отношения, имаме положителни примери. Знаете, че България първа призна Македония. Мисля, че ще бъде чест и за двете столици да именуват по една улица, съответно на Борис Трайковски и на президента Желю Желев. Едно от най-тежко преодоляваните наследство е много години на сложен проблем е за така нареченото заедничко. Това е нещо, което много разделя. Има много написано по темата. Трябва ли да продължиме да бъдем разделени, след като много държави в Европа са дали пример след това как се развиват, когато заедно честват своите герои, своите исторически личности. И затова решихме с премиера Заев, за което му благодаря, нещо, което го нямаше в програмата, да отидем и да дадем пример за паметника на цар Самуил. Защото това е нещо, което може заедно да честваме. Кирил и Методий, нашите свети братия, да ни разделят. И може да се радваме всички на това, което те са направили. Вместо да е само повод за радост, то става повод за раздори. А пък аз съответно поех ангажимент, защото знаете, че опозициите дебнат всеки един такъв ход, след като той ще поеме този риск да дойде на паметника на Самуил на 2 август,
Ако е живот и здраве, ще направим същото на Илинденското въстание, когато се чества. Убеден съм, че ако се съсредоточиме върху инфраструктурните проекти, присъединяването, развитието, след 10 години, 15 години и Балканите, и нашите взаимоотношения ще са други. Защото ние не само сме балкански, ние сме европейски народи и нашата европейска история за бъдеще ще го покаже колко сме били прави днес. Така че да поемем този риск, пък да видим нататък е Божа работа. Благодаря на министрите за конструктивната работа през времето, докато ние говорихме. Действително по договора сме много близко. Става въпрос за термини, които искаме така да бъдат написани, че да гарантират, след като бъде депозиран после този договор, да няма никакви дискусии и възможности за каквито и да били претенции от едната или от другата страна. Длъжни сме това да го направим не заради сега, а просто заради бъдещите поколения. И се надявам външните министри до 2 август със своите екипи да намерят правилното решение. Това е добре и за Брюксел, това е добре и за нашите граждани, защото нямаме право да държиме гражданите на Балканите толкова време извън голямото европейско семейство. Тук да положим усилия. Благодаря.